Отборът на Литекс си изигра силен матч срещу Партизан Белград и напълно заслужено записа престижен успех с 2-1 над сръбския Грант. И трите гола в срещата паднаха след почивката. Първо Цветков откри резултата, но Чиркович изравни, за да се стигне до заключителните минути на срещата, когато Страхил Попов кара красиво попадение с глава, оформяйки крайния резултат. В състава на сърбите цял матч изигра бившият футболист на ЦСКА и на Литекс Иван Бандаловски. Сръбският тим имаше по-добри възможности през първото полувреме, но след почивката Литекс се надигна и поведе първия, а след като Партизан изравни, успя да отбележи и победното попадение. Партизан е чест противник на Ловчани в предсезонния период, като Литекс вече има две победи срещу една за чернобелите и едно реми. В момента тимът на Партизан е лидер в сръбската суперлига. Оранжевите загубиха от Марибор в първата проверка, но се справиха доста по-добре срещу сръбския Грант.